Добро утро на Ваня Григорова. Здравейте. Добро утро. Рекордна инфлация от 98-ма не е имало такава. От 24 години 17,3%. Този юли сравняваме с миналия юли за една година. Да коментираме първо това, ще продължи ли по този начин и докъде ще стигне. Защото 17,3%. Как да го преведем на хората? С 100 лева са, извадете 17 лева и 30 стотинки. 100 лева, които сте ползвали миналата година, за да си купите определени продукти, за да ги купите сега, трябва да дадете 117. Като трябва да кажем, че това е средното ниво. Тоест, при тези хора, които получават по-ниски заплати, инфлацията се усеща много по-тежко от 17%. При тези, които са с по-високи, се усеща много по-малко, просто защото те не изхарчват всичките си месечни доходи за потребление през месеца, а по-скоро заделят. Това е разликата, но със сигурност по-нискодоходните групи усещат много по-тежко инфлация. Можем ли да правим прогноза? През това време да покажем и при кои стоки, защото има такава разбивка, при кои стоки има много сериозно поскъпване и на практика при кои няма, кой знае каква разлика. Сега пред захарта няма толкова, 2,6%. Ракията и бирата също ги виждаме къде са. Сменете там, където са високите проценти и колко по-високи могат да станат те. А, тук имаме обаче поевтиняване, между другото. Ами, лято е. Да. Няма как да дорияче. Впрочем, трябва да кажем, че ръста на инфлацията юли спрямо юни не е толкова висок, колкото беше предходните месеци, просто защото е лято и защото сега се произвеждат тези плодове. Но транспорта, виждате колко се увеличава. Имаше така период в предходните месеци, в който се увеличаваше с 80% транспорта, просто защото цената на горивата се увеличаваше. Впрочем, това е един от знаците, че може да се очаква рецесия. Към момента правя бележка, отварям скоба. Към момента такива знаци няма. Какво е точно рецесия? Как рецесията ще го усетим? Означава намалява се производството, намалява се, увеличава се безработицата, хората потребяват по-малко. Като обаче към момента в България не може да се говори за такава. Такива знаци има в Съединените американски щати, но когато големите икономики започнат да усещат рецесия, това е знак, че това най-вероятно ще се прехвърли и към по-малките, свързани с тях икономики. Каква зима ни очаква? Виждаме, че политиците от сега прехвърлят вина за това, което ще се случи. Човек почва да се притеснява. Тук Асоциацията на топлофикациите и Асоциацията на индустриалния капитал на мой въпрос за една сметка от 200 лева за парно ми казаха да умножавам по 3. Към момента цената на парното е такава каквато е. Знаете, че миналата година се увеличи с около 30%, средно сега се увеличи с около 30%, но цената все още е регулирана. По принцип цената на парното може да се актуализира още един път през януари, но това не означава, че при чрезвичайни обстоятелства не могат да го направят и още веднъж. В крайна сметка зависи от това каква ще бъде цената на газа, който ще ползваме през есента, а това никой не може да го каже. Какво очаквате да се случи на фона на избори, на фона на, пак казвам, прехвърляне на вина? Какво би могло да се случи? Високите сметки за отопление, това ли е голямата беда пред бита на българина? Високите сметки за отопление, не е невъзможно да се увеличи и цената на тока отново, защото да, успокоителите, така хипнотизаторите казват, че ние в България не произвеждаме газ, ток от газ, което не би трябвало да означава, т.е. повишението на цената на газ не би трябвало да доведе до увеличение цената на тока, но това не е така. Защото да, наистина в България не произвеждаме много количества електроенергия от газ, но ние сме в отворен енергиен пазар. А в Европа немалка част от тока се произвежда от газ. Т.е. когато там се увеличат цените, ще се увеличат и тук. И трябва да правя едно отклонение. При нас е много важно, че имаме АЕЦ Козлодуй и че имаме комплекса Марица Изток. И в тази връзка честите празника на нашите колеги, на миньорите от комплекса Марица Изток, тъй като днес е техния ден на миньора. Свети Иван Рилски. А сега инфлацията, хайде да се върнем пак на нея. В каква степен тя е съпоставима с средната за Европа? В каква степен в този смисъл е привнесена и в каква степен си е наше родно производство?
два пъти по-висока е българската инфлация спрямо средноевропейската, но трябва да кажем, че ние не сме на първо място. На първо място са балтийските държави и по-точно Естония, където вече е над 20% годишната инфлация на месечна база. Тоест, там са около 22-23% по спомен вече. Юлските данни при нас, знаете, са 17,3%. Поглеждали ли сте данни къде имат най-ниска инфлация в Европа, при кои държави въобще този проблем трудно не се го усетили? Трудно мога да ви кажа, но това, което можем да погледнем, е в Германия, където е малко над 8%, те са горе-долу на средноевропейските нива. И там е най-енергичен разговора за това как да се подпомогнат индустрията и домакинствата, като изчисленията им сочат, че на годишна база разходите за отопление ще се увеличат с 500 евро. 500 евро за техните размери им се струва страшно много. Представете си у нас какъв ще бъде ефекта върху домакинствата, ако бяхме на свободен пазар, защото към момента все още домакинствата са защитени. Какво е 500 евро? Да, за едно германско домакинство. Впрочем, за да си представим... Нека да видим заплатите, ако искате. Да, минималните работни заплати са нещо, което беше акцентирано, че отново сме на дъното. Минимална работна заплата в България. Имаме и такава графика, сравнена с минимална работна заплата. Къде? В Люксембург е, нали, несравнимо, но ние го сравняваме. До Албания не сте далече много, нали? Не сте далече. Това е стандартната ни позиция. Няма особено промяна тук. Но именно за това ние настоявахме за второ увеличение на минималната работна заплата в средата на годината с актуализацията на бюджета. За съжаление, получихме отказ. Надяваме се сега такова да се случи и не в размера, който беше анонсиран от господин Лазар Лазаров, министър на труда и социалната политика, тъй като 770 лева вече е безнадежно устарял размер с оглед на инфлацията, за която говорихме. Впрочем, тези разговори се водят в целия Европейски съюз, не по отношение на минималната работна заплата конкретно, но в IG Metal, която е най-голямата синдикална организация в Германия, искат 8% увеличение на заплатите, това на този сектор в Германия. И работодатели по-скоро не са склонни. Още по-притеснителното обаче, че Европейската централна банка казва, ние много внимателно ще следим тези разговори, т.е. внимавайте да не увеличите заплатите твърде много, защото тогава ще трябва да се наложат и някакви други допълнителни мерки. Защо това е притеснително? Говорихме за рецесията преди малко. Рецесията може да дойде не само от пазара през високите цени на горивата, тя може да бъде усилена от допълнителни мерки за ограничаване на разходите. Когато правителствата ограничават разходите, те много по-бързо могат да доведат рецесията в страната, отколкото ако подпомагат доходите. Да. Крайно недостатъчно, казвате, това, което е на нашия екран, което предложи Лазар Лазаров. Виждате, 8,5%. Да. То вече е 17,3. Само инфлацията, и пак казахме, това е средната. За нискодоходните е много по-висок. Вечният въпрос, ако вдигнат минималната работна заплата, ще вдигнат ли останалите? Това винаги е аргумент. Ще доведе ли до повишение на останалите? Това винаги е аргумент, и наш аргумент, за това да искаме увеличаване на заплатите по предприятия. Между другото, виждате, че в частния сектор се увеличават доста по-интензивно заплатите, отколкото в държавния, в публичния сектор. И това трябва да ни говори за факта, че ние имаме нужда от общо увеличение на заплатите. Впрочем, те изчисляват 770 лева като 50% от средната работна заплата за 2021 година. Абсурдно е това. Особено при такова интензивно увеличаване на инфлацията. Задължително трябва да бъде на база 2022 година, което означава минимум 850 лева. За което ще настоявате. На финала да покажем всъщност от какво имат намерение да спестяват хората, за да компенсират високата инфлация, кое ще могат да ограничат. Това е от нашата анкета. Активно участвали на сайта наши зрители. Най-много
38,83% ще се лишават и ще спестяват от кино, театър, спортни събития, барове и ресторанти, дрехи, обувки, грижа за външния вид. На какво ще заприличаме, не знам, 15%. От храна, тук ще сме по-елегантни, 9,62%. И от почивка над 13%. Алкохола и цигарите обаче ще ги намаляват само 3%. Тук сме си. Ами нормално е. В крайна сметка има една пирамида на Масло, mm-hmm. която казва задоволяваме първо физиологичните нужди, след това духовните и така. Нормално е хората да режат от там, където могат да си позволят да оцелеят без тези разходи. Но тук между тези за съжаление, отговори и не можем да видим разходите за отопление. Аз се опасявам, че там също ще има сериозна редукция. Коментар на Ваня Григорова. Благодаря ви много.